Здравейте хора, ние сме да без БГ. Аз съм Сашо и това е новия геймплей отбор, в който снимаме с Бас БГ ТВ. Не знам, може някой друг. Ето го. Сега видим за него. Този клип го снимам, за да ви кажа, че започваме да снимаме на Майнкрафт. Може Boss BG TV да снима на MITI. Може аз на CS да снимам. Може двамата с Boss някое време да снимаме на Лига. И това ще е за епизода. Абонирайте се за нас, харесвайте клиповете ни и айде!